За 17-та поредна година във Варна се проведе Седмицата на православната книга. Това е традиционна проява, която се организира от Варненска Великопреславска света митрополия с съдействието на община Варна. През дните на Седмицата на православната книга Варна се превръща в център на православната мисъл. Тук се дават среща духовници, писатели и интелектуалци от целия православен свят, за да обсъждат най-съвременните проблеми и въпроси в живота на църквата. Тази година Седмицата на православната книга беше посветена на 1150 годишнината от покръстването на България и 175 годишнината от раждането на Варненския Великопреславския митрополит Симеон. Историята на църквата обаче, включително и тази на българската църква, ясно свидетелства за дълбокото проникване между православната ни християнска духовност и църковната просвета, ярък пример за което е и личността и делото на днес честване наш велик предшественик, Варненския и Преславски митрополит Симеон в 175 години от рождението. Ще си позволя да поканя с разрешение на многоуважаемата аудитория началника на щаба на военноморските сили, уважавания капитан първи ранг Коста Андреев, да зачете приветствие от името на контр-адмирал Петев, началника на военноморските сили Глава. Използваме празничния повод, за да изкажем нашата най-сърдечна благодарност за духовното обгрижване на българските военни моряци. С Седмицата на православната книга Вие за пореден път допринасяте за духовното единство на народа ни, за укрепването на неговото национално съзнание и за възстановяване на традициите в светата Българска православна църква. Синовно ви желаем здраве, сили, дълголетие, благополучие и ползотворно служение на народа и църквата, на която със своята дейност укрепва духовната мощ и сигурност на Отечеството. Командир на военноморските сили, контр-адмирал Митко Петев. Уважаеми организатори на превърналия се вече в традиция голям православен форум, уважаеми отци, брати и сестри в Господа, както отбелязва един наш историк, изглежда невероятно на факт, че най-голямото постижение на християнската цивилизация в Източна Европа, приемането на християнството от българския народ, създаването и разпространяването на българската писменост и литература, въвеждането на богослужение на български език е един от най-слабо осветените от историографията въпроси. Трябва ясно да си дадем сметка, че България я има благодарение в делото, светостта и мъдростта на свети цар Борис. Че истинските големи значими и благородни дела са дело на хора, осъзнали своята връзка с Бога, който недвусмислено е казва: без мене не може да вършите нищо. Ще дадем думата на нашия обичан събрат и приятел отец Кирил Дизов, който пристига от София и ще представи случайно издание Молебен канон на Пресвета Богородица, който се е откликал да направи по един особен начин. Той ще разкаже как и ще имаме възможност дали да чуем част от песнопенията на живо. Заповядайте, отец. Разбирам, че ако се превеждат богослужебни книги на български език, нещо, което много хора очакват и търсят, те непременно трябва да бъдат направени именно в тази поетична, метрична форма, по гръцките музикални образци, което е добре да бъде направено от екип от вярващи хора, след които да имат духовници, певци, преводачи, поети и компютърни специалисти. Сигурно може да се наложи и други хора да има, но това изглежда трудно достижимо събирането на толкова различни хора на едно място, но по друга страна днес компютрите позволяват това да се осъществява от дистанция. Бог е Господ и ни се яви, благословен е идещият в името Господне. Нече престане Богородице Дево, макар и грешни Твоята сила да слави,
Тази година на седмицата на православната книга бяха представени няколко международни издателства. На първо място от балканските страни беше Черна гора. В Черна гора беше издателството на Черногорската и Приморска митрополия на Сръбската православна църква Свети Гора. Това издателство представи на английски и на руски косовските дневници на митрополит Амфилохий Радович, като той описва своите преживявания по време на събитията през 90-те години в Косово. От Русия имаше 3 издателства. Издателство Флавиан Прес, което издава книги само на отец Александър Торик и главно художествена литература, неговите романи. Потребность в книге, потребность в информации, она уже изменилась с 90-х годов. През 90-те години обаче нужда от информация се промени. Если в 90-х годах люди приходили сами в храм, спрашивали, и в качестве ответа я им давал книжку воцерковления, и другие священники, кто эту книжку тоже использовали, то в 2000-х годах уже та масса людей, которые сами хотели прийти в храм, они в храм уже пришли, и стал вопрос о том, чтобы призывать, привлекать в храм тех, кто сам в храм сейчас еще идти не хочет, не думает об этом, или, как люди говорят, я не готов еще идти в храм. И появилась потребность в новой литературе, именно способной заинтересовать человека, который ранее не представлял себе и не задумывался о Боге и о том, что проблема Бога и церковной жизни, она касается и его самого в том числе. Издателството Света гора, което издава само гръцки автори, старци и богослови, и издателството на Международния фонд на единство на православните народи. От България имаше повече от 7-8 издателства, сред които особено трябва да споменем синодално издателство, което традиционно всяка година представя новите си книги. Тази година бяха представени книгите Инструкция за безсмъртие, Христа ради юродиви от монах Моисей Светогорец, който преди години участва в седмицата на православната книга, и книгата И в България просияли на протоиерей Павел Гърбов. Освен синодално издателство, участва и издателството на Богословския факултет на Софийския университет. То представя 2 богословски сборника. Единият, който се казва От толерантност към призвание, е посветен на 1700 годишната от Миланския едикт, а другия сборник е Догмат и терминология, който съдържа докладите от такъв международен богословски симпозиум. Издателство Омофор представи много интересни книги. Това беше книгата на архимандрит Софроний Писма до Русия, в която е събрана кореспонденцията духовника и стареца архимандрит Софроний до негови духовни чада и близки роднини в Русия. Освен това, издателство Двери представи сборник Изкуството да живеем с Бога, който представлява седи на Лимасолския митрополит Атанасий. От същия автор Ловчанска митрополия представи книгата Думи за живот, където митрополит Атанасий разказва за своите срещи с атонските духовници. Освен тези книги имаме и още интересно издание на един румънски автор за първи път на български. Беше издаден романът От 25-я час до вечния час на свещеник Вирджил Георгио. Това беше книга, която беше посрещната с много голям интерес, и издателство Комунитас представи още и книгата Срещи с Солженицин, написана от протоиерей Александър Шмеман, където той разказа за своите срещи с Нобеловия лауреат Александър Солженицин. Имаше много интересни автори, Бисер Бошков и Иван Гроздев. Те представиха книгата Отстъплението от Бога като предпоставка за разпад на семейството, която е издадена от Софийското издателство на Софийския университет. На нашия семинар участва известният руски свещеник Александър Торик, който се занимава с проблематиките на подрастващите, и известният
духовник, митрополит на град Лимасол Атанаси, те предложиха на слушателите един много интересен поглед относно възпитанието. Също така участват и известни педагози, преподаватели по педагогика. Ваше Высокопреосвященство, честный владыка, досточтимые отцы, дорогие братья и сестры. Ваше Высокопреосвященство, досточтимые отцы. Церкви, которая имеет перед Христом обязанность миссии, не просто существование в таком замкнутом амплаве внутри самих себя, но несение света Христовой веры всему миру, как бы острие нашего воспитания должно сейчас быть направлено на взрослых. Потому что мы не можем, как коммунисты, изъять из семей детей, привести их в церковь и здесь сделать их христианами, тогда как этого ни родители не хотят, ни сами они христианами не являются. И при том, что в наших традиционных христианских странах большое количество людей идентифицируют себя как православные христиане, и как уже упоминал Высокопреосвященный владыка, при этом ни в храм не ходят и с Богом никаких личных взаимоотношений не имеют, то задача церкви и нас, членов церкви, в настоящий момент вести свою просветительскую деятельность с такими этапами. Это миссия среди сознательного взрослого поколения, с кем можно разговаривать и аргументировать и свидетельствовать об истинности своей веры. Это катехизация и воцерковление тех, кто отозвался на это, тех, кто уверовал, тех, кто пошел в церковь. И когда эти люди станут воцерковленными членами церкви, они сами приведут своих детей в храм, и уже совместная работа церкви и воцерковленных родителей будет наиболее эффективна для того, чтобы сформировать из этих их детей, сформировать будущих настоящих христиан. Как сказал Господь наш Иисус Христос, жатвы много, а делателей мало, и будем молиться Господину жатвы, чтобы послал делателей на жатву свою. Благодарю вас всех за внимание и прошу прощения, что лимит. Σε όλη την Ελλάδα, в Кипър, както в цяла Гърция, από το δημοτικό σχολείο от основното образование μαθαίνουν τα θρησκευτικά στο σχολείο. се изучава вероучение в училище. Предметът е религия. Гръцкият термин е Και στο религия. δημοτικό και στο γυμνάσιο και στο И λύκειο. в основното училище, и в гимназията, и в лицея. 6 φορές τον χρόνο 6 пъти в годината οδηγούνται τα παιδιά με όλο το σχολείο στην εκκλησία. всички деца от училището осъществяват посещения в църквата. Ακόμα μέχρι τώρα μπορούμε οι ιερείς να επισκεπτόμαστε τα σχολεία. Даже и до сега ние свещенослужителите можем и имаме право да правим посещения в училището. Και μπορώ εγώ επίσκοπος И мога аз като епископ να πηγαίνω στα σχολεία να μιλώ στα παιδιά. да ходя в училището и да Και να разговарям и да κάνω беседвам с διάλογο με τα децата παιδιά. и да правя диалог с тях, да влизам в общение с тях. Σίγουρα όλα αυτά είναι πολύ καλά. Със сигурност всичко това е много добро. Και είναι ευλογία από τον Θεό που И τα това е έκανε. едно благословение от Бога, че имаме тази възможност. Για μένα το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στον ελλαδικό χώρο За мен специално големия проблем в този момент в гръкоязичните страни δεν είναι αυτοί που ακούν τα θρησκευτικά. не са тези, които присъстват на предметите по религия, Αλλά αυτοί που τα дιδάσκουν. но тези, които преподават вероучението и религия. Δυστυχώς За нещастие το σύστημα της πολιτείας държавната система αφαίρεσε από την Εκκλησία отне от църквата τον λόγο словото για το ποιος διδάσκει τα θρησκευτικά. за това кой да преподава религия или вероучение. Και έχουμε περιπτώσεις πολλές И имаме много такива случаи. που διδάσκουν θρησκευτικά άθεοι. Имаме хора, които са невярващи, които преподават религия. Πολλές φορές σκέφτομαι Много пъти си мисля, εάν είναι καλύτερα να σταματήσουν дали не е по-добре да се спре, παρά να υπάρχουν. отколкото да ги има. Δεν ξέρω αν σκέφτομαι καλά. Не знам дали правилно разсъждавам.
Αλλά η πραγματική δουλειά στις ψυχές των ανθρώπων Но истинската работа с душите на хората δεν γίνεται στο σχολείο. не става в училището. Γίνεται από τους πατέρες της Εκκλησίας. Става от отците на църквата. С όποια ενορία В която енория имаме. καλόν ποιμένα. Имаме един добър пастир. С όποια Μητρόπολη έχουμε έναν Άγιον Επίσκοπο. В която всяка митрополия, ако имаме един свят епископ. Όπου υπάρχουν άνθρωποι του Θεού, Където има Божии хора, γύρω τους υπάρχουν πάρα πολλά πνευματικά παιδιά. около тях се събират много други духовни чеда. Στα σχολεία γίνεται κάτι. Добре, нещо се случва в училищата. Ας ελπίσουμε Нека да се να γίνει κάτι надяваме καλύτερο. да стане нещо по-добро. Αυτή τη στιγμή έτσι όπως В είναι този στην момент, Ελλάδα, това, което ние преживеем в Гърция, в гръцките δεν страни, είναι ό,τι καλύτερο. не е най-доброто, на което може да се надяваме. Сигура από το τίποτα είναι κάτι. Със сигурност, в сравнение с нищото, пак е нещо. Повече от 30 години вие изпълнявате това послушание да сте проповедник към Светия Синод. Да кажете нещо, което считете за нужно, ама ние ще го приемем с любов и за здраве. Понево да се спомня мερика прагмата, и προσωπικά μου. Ще ви кажа само няколко неща, които са мои лични. Когато беше болен отец Паисий, Περιμέναμε ώρες για να μας δεχτεί. трябваше да чакаме часове, за да не приемем. Ήρθε μια μοναχή και μας είπε δεν θα δεχτεί άλλους, θα πει να πει. И тогава дойде една монахиня, няма да приеме друг. Αλλά μετά βγήκε και λέει η κυρία τάδε με το... И след това тази излезе и каза, госпожа, коя си... Είχε μια μοναχή και είπε η κυρία τάδε, η αυτή που ήρθε. Да, и същата монахиня излиза и казва, значи тази госпожа и тази, с която е дошла, Με την αληθιά της να πει μέσα. с племеничката си, нека да дойдат вътре. Σηκώθηκε από το κρεβάτι μόλις λέει μας είδε, έρχεσαι στο κεφάλι της αληθιάς μου και της είπε. Стана от леглото, хвана се за главата и каза, Λέει θέλεις να κάνεις παιδιά, λέει θέλω искаш ли да имаш деца? И тя Χρόνια казва, προσπαθώ και δεν μπορώ. Χρόνια με τον άνθρωπο προσπαθούμε δεν μπορώ. И години наред с мъже се опитваме, но не мога. Λέει, И тогава той казва, сепя στο κεφάλι την ευλόγησε και της είπε. хвана се главата и е казал да направиш деца. Θα κάνεις πολλά παιδιά να τα στεναχωρηθείς. Ще имаш много деца, Στεναχωρηθείς. обаче ще имаш също така и притеснение. Θα κάνεις πολλά παιδιά να τα στεναχωρηθείς, θα πονέσεις. И ще те заболи от това. Πράγματι, έμεινε έγκυος. И наистина тя έκανε 3 παιδιά τρίγημα. И тя имаше тризнаци. Αλλά το ένα είχε σύνδρομο Down. Обаче едното излезе с Даун, синдром на Даун. Ναι. Και έτσι είχε με μεγάλη χαρά, αλλά είχε... Така тя получи голяма радост, но също така и притеснение. Темата, която ми беше предложена да развия пред вас, Είναι για την αρμονία στον γάμο. е за хармонията в брака. Και ευχαριστώ για την επιλογή του θέματος. И ви благодаря за избора на тази тема. Γιατί σε όλους μας είναι δεδομένο ότι η αρμονία μέσα στο γάμο είναι το θεμέλιο της οικογενειακής ζωής. Защото всички знаем, че хармонията в брака е основният камък на семейния живот. Στην Κύπρο, την πατρίδα μου, в Кипър, в моето отечество, ο κόσμος, το μυστήριο του στεφανώματος, с хората, що се отнася до венчавката, το λέγει αρμοσία, αρμοσιάν. Го наричат армосия, от което означава свързване. Δηλαδή, όταν θέλει κάποιος να πει στην καθημερινή γλώσσα, θα παντρευτώ, някой в общо приятия език, ако иска да каже ще се ожени или ще се омъжа, λέγει θα αρμοστώ. Казва ще се свържа, ще се обвържа. Γιατί το μυστήριο του στεφανώματος, защото таинството на венчанието, το ανδρός και της γυναικός, на мъжа и на жената, είναι το μυστήριο της αρμονίας, е таинството на хармонията между тези двама души, които се съчетават. Αφού αυτό το μυστήριο είναι μεγάλο στο Χριστό και στην Εκκλησία, Тъй като това е велико таинство, що се отнася до Христа и до църквата,
Και ο γάμος δεν έχει σκοπό εγκόσμιο. И брака няма светска цел сам по себе си. Δεν έχει σκοπό να ζήσουμε τη ζωή μας απλώς ευχαριστημένοι, ευτυχισμένοι και χαρούμενοι. Няма за цел хората не се съчетават за да преживеят живота си щастливо, заедно и така нататък. Ούτε πρώτος σκοπός του γάμου είναι η τεκνογωνία. Нито пък първата цел на брака е да имат деца, женените съпрузи. Ούτε πρώτος σκοπός του γάμου είναι να έχουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας. Нито първата цел на брака е просто да се съчетаем с някой, за да имаме някой до нас. Αλλά αφού είναι μυστήριο εις Χριστόν και στην Εκκλησία. Но тъй като е таинство на Христа и на църквата, ο πρώτος σκοπός του μυστηρίου първата цел на това таинство είναι να μας δώσει τον αιώνιον γάμο, да ни даде вечното венчание, να επιτελέσουμε τον αιώνιο γάμο του νηφίου Χριστού με την ψυχή μας. Извършим вечното венчание на нашата душа с жениха Христос. Нашите прекрасни певци, с които ни свързва дълбока връзка от доста по-ранно време, господин Андрей Касабов, секретар на Софийска Света митрополия. Слава Богу, Богословския факултет в София имаше голямото постижение и господин Игнатов, и сега господин Касабов. Най-после двам камъка да оседнат на едно място. Желаем успех на всички църковни певци. Свети Йоан Златоуст казва: псалтирът е началото, средата и край на молитвата ни. Според текстовете, върху които се пише музиката за богослужение, се развиват два основни вида пеене в източната църква, които са и най-старите. Псалмодия, основаваща се върху текстове от псалтира, и химнодия, основаваща се върху текстове от църковната поезия. Химнографията формира сърцевината на църковното богослужение, както и най-значимото литературно творчество в Византия. Поетичното слово на химните дава значителни възможности, за да се превърне в най-плодоносното средство за тайноводството на църковното тяло, което преживява и изповядва вярата си, летейки с словото мелодия от слова. Химнографията на църквата става нейна немъкваща уста, която изповядва нейната вяра в непрестанен и благословен химн на православието.